87 години почина големият български актьор Георги Калоянчев. Калата, както го наричаха приятелите и публиката, остави дълбока следа и на театралната сцена, и в киното. Трудно е да се изброят всичките му емблематични роли. Калата беше сред основателите на сатиричния театър. На неговата сцена големият актьор прекара половин век от живота си. След прощалния си бенефис през 2008 година Георги Калоянчев посрещна екипа на Нова телевизия в дома си. Нека си припомним част от откровенията му. Моя публико, благодаря ви много. Вие сте причината аз да стана актьор. Вие сте причината да стана аз любим актьор на нашия народ. С вашите аплаузи, с вашите сълзи, аз съм се вълнувал на сцената. И като видя, който актьор каже, че не обича аплаузите, не е верно. Всички ги обичаме. Но трябва да знаеш колко да им се радваш. Затова благодаря ти, публико. Благодаря ви много. Благодаря на всички, които все още имат някакво чувство, имат спомени от моите роли, от моята игра в киното, в телевизията и в театъра. Георги Калоянчев е роден на 13 януари 1925 година в Бургас. Стъпва на сцената през 1951 година, веднага след като завършва ВИТИС. Приблизително по това време получава и първата роля в киното. От тогава оставя зад гърба си повече от 63 филма, след които Специалист по всичко, Вълчицата, За къде пътувате, Бон шанс, инспекторе, Ганьо Балкански тръгна из Европа. Гледай сега мене. Виж, ма какво ще иска да пя. Хубаво ма гледай. Добре! Гледай! Я на Боже помози! Йога! Поклонението ще бъде в петък в 12 часа в сатиричния театър.